Нека да се изправим. Добър вечер на всички. Да се поклоним на Бог, да благодарим на Бог и да го хвалим. Отче святи, благодарим Ти отново за този час. Благодарим Ти, Господи, че може да дойдем тук и да дадем слава, почет и величие на великото Ти име. Защото Ти си чудесен Бог, величествен Бог, прекрасен Бог. Опитахме и вкусихме. И Ти благодарим, Господи, че Ти имаме. Благодарим Ти, че и тази вечер Ти си приготвил благословение за всеки един от нас и като църква. Благославям събранието ни в името на Исус. Нека силата и славата да бъдат между нас. Нека Твоето присъствие да докосва всяко сърце и Твоят мир и Твоята радост да преизобилстват. И така всичко, което се случва тази вечер, да бъде за Твоя слава. Амин. Oh,
Тебе, Татко, и че благодарим, че Твоите милости се умножават всеки ден, Боже. И че благодарим за тази незаслужена милост, която си ни подарил, Господи. И тази вечер ние сме избрали да застанем пред Тебе, Господи. Да Ти благодарим за всяко нещо, Господи, което прави животите ни, Боже. Да Ти се поклоним, Господи, и че отдадем хваление за всичко, което си, Боже. Каним Те тази вечер в това събрание, Боже, ни променяй. Каним Те, ела тази вечер, Боже, и приеми цялата слава, защото Ти си достоен Бог. Защото Ти си нашата крепост. Защото Ти си нашето прибежище, Боже. Даваме Ти слава и Ти благодарим, че си между нас тази вечер и Те молим да действаш мощно в сърцата ни, Боже. Боже, Ти си наша крепост. Thank you.
Може да предложим нашите нужди, стигне на ръка. Ще прочета 19-ти псалом. Небесата прогласяват славата Божия и просторът възвестява делото на ръцете му. Ден след ден изливат слово и нощ след нощ изявяват знание, без говорене, без думи, без да се чуе гласът им. Тяхната вест е излязла по цялата земя и думите им до краищата на вселената. Забележете, много често хората казват, къде го този Бог, как да го повярвам, къде да го видим? Небесата разказват славата Божия. Вижте само като излезем навън сега, с часове всичко възкръсва, става красиво. Всичко разцъфтява, дървета, плодните връзват плодове, цветята започват да ухаят. Красиво, приятно. И как мислите, това всичко е и така, случайно. Не, тези, цялото творение говори за Твореца. В тях той постави шатър за слънцето, което излизащо като младоженец и стаята си, се радва като юнак да измини пътя си. Той излиза от единия край на небето и обикаля до другия му край. От топлината му нищо не се укрива, дава живот. Законът Господен е съвършен, възвръща душата. Изявлението Господне е вярно, дава мъдрост на простия. Повеленията Господни са прави, веселят сърцето. Заповедта Господня е светла, просвещава очите. Страхът от Господа е чист, препътва до века. Присъдите Господни са истинни и без изключение справедливи. Желателни са повече от злато, повече от изобилие чисто злато. И по-сладки от мед и от капките на медена пита. Слугата ти още се и предупреждава чрез тях, в опазването им има голяма награда. Кой? Кой съзнава своите прегрешения, тайните? Още и от гордост предпази слугата си. Та не ме завладее, тогава ще бъда непорочен и ще бъда чист от много престъпления. Думите на устата ми, това, което говорим днес, където и да се намираме, помислите на сърцето ни, онова, което е скритият човек вътре в нас, където размишляваме, понякога и се караме вътре със себе си или с някой друг, нека бъдат угодни на Тебе, Господи Канара моя, Избавителю мой. Вижте накрая как завършва псалома. Опази слугата си от гордост и от дух на заблуда да ми подминат, защото тогава човек може да се обхожда непорочно пред Бога, тогава той може да го призове като Господ, Спасител и да се надява и да очаква, че той няма да се посрами. Нека да се молим пред нашия Бог, нека кажем нуждите си. Забележете, сега е тихо време. Може би бурите далече още от теб, но и усещаш. Сега е време, когато можеш да подготвиш душата си, сърцето си. Ако е необходимо да извикаш, извикай. Ако е необходимо да благодариш, да хвалиш Бога, направи го. Възложи грижите си, възложи нуждите си и Господ ще ти помогне. Амин. Халелуя. Слава на името ти. You get it so. Отче святи, идвам и пред теб в името на Исус.
за да възложим грижите си, нуждите си, болките си, защото тук те са в изобилие. Знаем, че когато дойдем при Теб, там няма да има скръб, няма да има болка, няма да има болест, няма да има смърт, защото първото премина. Но ние сме още в това първо, Господи, където има всичко, което е следствие на греха и присъствието на врагът на душата ни. Но благодарим Ти, че имам и Теб, нашата канара, нашият Спасител. Този, който щедро и днес прощава. Този, който и днес щедро е готов да изцелява. Тогава, когато виждаш едно сърце, което е отворено за теб, което има жива работеща вяра, която без глас, но с действие най-добре говори за доверие и упование към теб. Благославям, Боже, в името Ти, да простиш грехът на ежедневието ни. Наистина да ни помогнеш да се опасим от дух на заблуда и от заблудителен път, като ни отваряш умът, за да разбираме писанията, защото там е светлината на живота. Молим Те и от дух на гордост, особено тогава, когато идва и успеха. Благославям, Татко, в името Ти, никога да не Те забравим и никога да не си помислим, че нашите мишци, чрез нашите възможности, таланти и способности придобиваме нещата в живота ни. Всичко е подарък от Теб и благоволение от Теб. Благодарим Те за това. Очисти ни от всеки грях и от тайни, незнайни, прибързани или каквото и те. Нека кръвта Ти и тази вечер да умива и да очиства и Твоята милост да прощава щедро, за да бъдем чисти храмове, отворени за Теб, които Ти да изпълваш и тази вечер с Духът Си и Словото Си. Благославяме, Татко, в името на Исус и тези вдигнати ръце и всяка нужда, която се предлага пред Теб, в която има болка, в която има вик. Аз зная, Татко, че всеки, който идва с пълна сериозност пред Теб и с доверие, упование, изработено от Твоето Слово, стъпвайки на Твоето Слово, тази душа няма да се посрами. Ще бъде посетена, ще бъде благословена. И ние благославяме, Татко, в името на Исус, наистина Твоята сила да работи и Твоите очи да бродят и да тичат между редовете, за да се показваш силен и мощен към тези, които уповават и очакват от Теб. Благодарим Ти, че ще го сториш. Всичко това, тази вечер, да бъде за Твоя слава. Амин! Амин, Боже! Боже, Ти си толкова добър, даде Своя Син за мен. Аз свидетел съм на Твоята безкрайна любов. Да живея искам като Твой, да прославя само Те. Светлина да нося в този свят с нами. Край. О, и вида живея,
Ти дойде в моя живот. Нежно протегна ръце към мен и тогава, Боже, разбрах, че без Теб е пусто в сърцето ми. Аз последвах Те, Господи мой, тръгна в стъпките Твои, Ти в мен духа се изля и с любов надежда дари ми. Подарявам Ти днес всички песни и поставя Можете да седнете, благодарим и на